Приказка за смелия воин Артас и прокълнатия меч. В далечна земя, обгърната от магия и легенди, имало царство, наречено Елдория. Там живеел млад воин на име Артас. Той бил известен със своето благородно сърце и ненадмината храброст. Неговото оръжие не било просто меч, това бил фамилният меч, наречен лунен блясък, предаван от поколение на поколение. Мечът блестял като сребърна луна и носел сила на този, който е достоен да го държи. Но над царството тегнала мрачна сянка. Легенда разказвала за прокълнат меч, мракосен, който го докоснал, ставал непобедим, но губел душата си. Един ден слухове за завръщането на този меч стигнали до ушите на краля. Той повикал Артас. Артас, мой най-верен воин, рекал кралят, само ти можеш да намериш и унищожиш този меч, преди да падне в грешните ръце. Артас приел задачата без колебание. Воинът поел на път с коня си Рун, който бил негов верен спътник във всички битки. Пътят го отвел през мрачни гори, дълбоки долини и древни руини. Всеки камък и всяко дърво сякаш шепнели предупреждение за опасностите, които го чакат. Стигнал до черната планина, мястото, където според легендата се криел прокълнатият меч. Планината била обвита в мъгла и студени ветрове, а земята под краката му сякаш пулсирала от древна магия. Вървейки по стръмните пътеки, Артас чул тъжен шепот. Бил духът на стар магьосник. Артас, ако продължиш, ще се изправиш пред най-големия си страх. Мракосен не просто поглъща душите на хората, той ги превръща в мрак. Но Артас не се поколебал. Дори да срещна собствения си мрак, аз ще се боря с него. Аз съм смелият воин на Елдория. В дълбините на планината, Артас намерил тъмен олтар, а върху него лежал мракосен. Мечът бил черен като нощта и излъчвал зловеща светлина. Артас усетил как нещо го тегли към него. Внезапно пред него се появил призракът на древен рицар. Артас, много войни преди теб са се опитвали да унищожат този меч. Всички те паднаха. Какво те прави различен? Артас вдигнал глава. Аз не се боря за слава или сила. Боря се за хората, които обичам. Призракът се усмихнал. Това е истинската сила на героя. С тези думи, Артас вдигнал своя лунен блясък и ударил мракосен. Черният меч се разпаднал на прах, а мракът, който го обграждал, изчезнал. Артас се върнал в Елдория като герой. Хората го посрещнали с овации и благодарности, а кралят го нарекал пазителят на светлината. Но Артас никога не се възгордил от своята слава. Той продължил да защитава слабите и да учи младите воини, че истинската сила не е в меча, а в сърцето. И така, легендата за смелия воин Артас и прокълнатия меч останала завинаги в историята на Елдория.